Здравейте хора, Стиви, а това е епизод 6 на Clash of Clans. И както виждате, барберените ми станаха на 5 левел и пуснах гигантите да ми се правят на 5 левел. Одеве ми стана Wizard Tower на 4 левел и сега го пуснах на 5. Archer Tower ми стана на 9, вече имам 2. Другите 2 все още ми се правят. Един ще стане след 4 часа и 39 минути, а втория след 2 дена и 6 часа. Влезнах до The Shein Clan. Поканиха ме, реших да видя как е. Има доста слаби играчи, но след време те ще ми казаха, че ще ги махнат. И клана ще върви все по-нагоре и по-нагоре. Пуснали са лар 10 човека. Мен не са ме пуснали, защото когато влязах в клана, те бяха пуснали лар. И дано да ги поведат. Първия лар да им е успешен, да им върви на късмет. И нека видим играчите в новия ми клан. Първия е Дани долна черта Д. Дани е малко ръчно с оградата, но Арчер Тауърите и каноните си ги прави. Препоръчвам да си направи нова база и за напред да не ръшва. Втория е The Dark Shadow. И да, днес ще покажа всички 12 играчи. Dark Shadow и той е ръчнат с оградата. Препоръчвам му да си направи Air Defense, да си ги сложи по-навътре, ако базата за лара му е такава, да си я смени. То могат да го нападнат с дракони и да го вземат на 3 звезди много лесно. Да, нова база трябва да се направи. Третия е Васето БГ. Трябва да дига огради, да си направи нова база, да вдига дефенс, мините, колекторите. Тези бомбички е хубаво да намери място вътре и да ги сложи, защото вънка не е много хубаво. Ще пусне барберини и бомбите ще се изхъбат на първата минута и като влезнат вътре няма да има кой да ги убие. Айде дефенсите трябва да си ги направи. Сега си прави Дарк бараката. Нека видим четвъртия играч, Георги ТСП. Георги не е ръчнат. Препоръчвам му да си направи база и да продължава все така нагоре, да не ръшва. Петия е Манго Джери. Манго Джери трябва да си направи оградата. Този Wizard Tower, където е вънка, е хубаво да си го сложи отвътре. Дефенса му е слаб и той го предва. Приготвя се за лара. И нека видим петия играч, шестия, да извинете ме, то мисля, че беше в предишния ми клан, България. Да. То не е ръчна, хубаво се развива. Прави си дефенса на макс и тогава прави танхал, за което това е много хубаво. Ще му помогне, когато стане по-голям танхал. Ще идват по-силни играчи и той ще ги побеждава по-лесно, а и него няма да го взимат толкова лесно. Седмия играч съм аз. Донейта ми е добре. Не съм искал донейт и съм 100. Нека преминем към 8 играч, Боян Президент. Трябва да навакса с донейта. Базата му е доста зле. Танхал 6. Препоръчвам му напред да си направи нова база. Да си вдигне дефенса,
като мортарите, Wizard Tower-ите да ги сложи вътре. Него могат да го махна, ако не е във Лара, защото е доста ръчнат. Нека видим. Да, той е във Лара, но ако видя, че се развива, може и да не го махна. Ще видим. Деветия играч е Gunmaster. Той е все още малък левел и не мога да го видя, защото са го взели. Да. Нека видим 10-я, Ганчев 25. Добре се развива, препоръчвам му да се направи Air Defense поне на 3-ти левел, ако може. Оградата да я вдигне. И каноните да ги прави на макс левел. Нека видим едините му. Има барберини, арчери и гоблини на 2-ри левел. Мисля, че ще балоните да ги направи. Ама трябва да ги вземе. Нека видим 11-я, КП. Доста странно име. Базата му е много зле. Не си е взел всички оръжия. Единиците са му на 1-ви и 2-ри левел. Трябва да се развива доста. И последния играч за днес. Локомотив Пловдив. Тахал тройка. Доста добре се развива. Двата мортара, където са му на 2-ри левел. И Арчер Тауъра на 3-ти. Базата му е добра за 3-ти тъха. Да. Нека берем парите. КП е атакувал. Взел е някой на 100% и е спечелил 23 купи. Пуска гигантите, които аз му ги дадох. И каноните му убил единия. Да. Атаката му се е получила добре заради гигантите, където са му убили всичкия дефенс. Да. Нека пишем браво. Добре си се справил. Да. Както виждате, аз съм приготвил да дам единици за Лара, когато нападат един дракон, уизърди. Нека сложим тук малко уизърди. В Лара имаме 3 човека, които са с по 7 тъха. Не видим кой ще атакуват. На този базата му е, но има Ice Defense на 5 и 4 левел, което е доста добре. И аз не съм ги направил на 5 левел. КП пише мерси. Да, хора, това ще е клипа за днес. Абонирайте се с мен, харесайте клипите, споделете и довиждане!